Хайде, хубаво, хубаво. Той не е много слаб. Я продължавай да снимаш. Прави клипе. Я продължавай ти да снимаш малко край да се помня. Прави клипе. Декта. Снимаш? Снимаш. Абе няма да, това до свикване бе, това до свикване. Айде малко мене някакво. Едно е... Не бе, 1 евро има още бе. Да бе, да. Яла да си избе краката това. Готов ли си? Готов съм, няма ми трябва повече. Напред на гърба, знаеш какво е готино бе. Виж, те са по гащи, нищо няма. Ще сменят гащите после. Ай, давай, Лъчо е готов.